Аз съм Петър Тенчев, театрален режисьор и писател. Театъра влезе в моя живот, като бях малък. Осъзнах, че благодарение на театъра човек може да живее повече от един живот, да се занимава с разказването на истории по начин, по който другите изкуства не могат, защото черпиш от енергията на другите. Аз всъщност съм писател преди да бъда театрален режисьор. Продължавам да пиша, когато има сюжети, които не мога да направя в театър. Имам една награда за нов български роман през 2007. Театър е много локално изкуство. Той се занимава с културата и енергията на местата, в които се случва. Последното и единствено изкуство, което не може да бъде наблюдавано през медия, включва опита на размяна на енергии на публика и артисти. Винаги трябва да има тема, която много силно ме вълнува, но аз съм от режисьорите, които имат нужда от автора. Аз много се вълнувам от съвременни текстове, защото ние се намираме в много уникална ситуация, в момент, в който дигиталното ще промени света. За мен е пространството в театъра определяща величина, територията на живот, като начин на живот, като провокация за живот. Телефона на мъртвеца с художника Петър Митев употребявахме пространството като пространство на отвъдното. Цялата черна кутия, визуален лабиринт, подобен на черната дупка в Twin Peaks на Дейвид Линч. В Медея голяма част от действието се случваше в едни басейни. Актьорите Косо Станев и Мариана Крумова изкарваха едни от най-тежките си сцени в водата. Художничката Виолета Радкова беше направила една система за постоянен дъжд, който валеше на заден план. Направихме съвършено нестандартно решение спектакълът да се развива в един изоставен басейн. Нокия цар за мен е много важен спектакъл с гледна точка на темите, с които се занимава, с политическото насилие, с отговорността пред собствените ни действия в обществото, с Варненския театър. Аз съм отраснал с тези артисти. Паси! Мисълта. Без книга. Общуването. Музата трябва да се пази в тайна, да не ти я открадна.